кабела, не ви казах, че съм бързан с кабел. Момчета и момичета имат още 20, 19, 18 секунди, 17, 16, 15, 14, 12, 10, 8, 6, 38, 5, 4, 121, 3,14, корен квадратен от 99, 3, 2, 1, край! Благодаря на всички наши участници. Аплодисменти за всички нас. Аплодисменти за всички нас. Снежанка има специална награда за Митко, може би и за всички останали. Без коментар, наградата е, ако се излъчи това директно по телевизията, колеги, сложете кръгче и чифтичките 18 вътре, за да нямаме проблеми с моралната комисия. Така. Благодаря. Така и Жорга ще да каже нещо. Всички фотографии, които се излучиха с топките си, получават топките, както и да ви звучи това. И за последно, нашите стъжатели ще бъдат за последен път, искаш да кажеш още нещо за последно, наистина. Да, наистина за последно. Аз не знам, че колкото днес да се занимавам с помощните организации и всички ме гонеха наистина да напишат, накрая много било важно и те ме накарат да напишат това. Снежанка има някакъв надпис на Мога един Миричка, не знае за кого е това, но надпис е
Сменете се, моля ви! Миле. Оставаме показвам за ужасното състояние. За тебе не ти благодарих на теб. Трябва да включа апарата. Не си бях подготвила речта. Ти предпазва ли? Голям късмет. Петя, ти ги вършиш пак. Кръцела да бъде. Айде, вече пречиме на...